Добре, значи, първо кратко интро на проекта, както повечето от вас вероятно знаят. Това е текстов класификатор като API плюс две приложения. Едното приложение е HTTP Proxy, което филтрира контента, който се браузва и по някое време решава да забрани разни страници. В смисъл парсва HTML-а, класифицира, решава, че е в някаква категория и реже. Другото му приложение е Mail класификатор, който е малко повече от anti-spam филтър, които са най-популярни. В смисъл, в общи линии не е само спам, anti-spam, и човек може да си дефинира категориите. И в зависимост от това, в коя категория е мейла, какво да се прави с него. В смисъл, може да го форвардва, може да го реджектва, може да го тагва и в общи линии това е. Там има си логин и така нататък. Но в общи линии интересната част е API-то. Чисти на пъкът на български език е до тук лекция. Това е такава. Бръсания са така. Да не правим още по-неразбираеми нещата. Мога кажеш енджин. По-български. Така, значи първо каква е задачата? Имаме един текст и трябва да го класифицираме в някакъв предварително зададен сет от категории. Множество от категории, да кажем. Текста може да е plain text, може да е HTML, може да е email, може да е каквото си иска. За целта, какво правим първо? Го токенайзваме, пак значи, в български език. Сега, то токенайзването така на пръв поглед изглежда проста задача, но всъщност не е чак толкова. Plain английски текст като цяло, нали, е ясно какво значи токенайзване, един токен е една дума. Какво става обаче с plain Japanese текст, не е много ясно, защото там, както някои от нас знаят, няма шпации, примерно. И там, в общи линии, доколкото знам, нашия алгоритъм работи на принципа, примерно, те, нали, там имат три азбуки, канджи, катакана, хирагана, гледа граници между последователности от всяка една от азбуката и като види граница, нали, и отрязва до там токена, като слага и някакви други ограничения в дължината и така нататък. Това е за plain text. Сега по-нататък, примерно, какво става като има HTML? Там и ние, както и нормалните anti-spam engine, правят така наречения partial rendering, т.е. опитват се да стрипват invisible текст. Защото, предполагам, всички от вас са получавали spam message, в които има там въпросното послание, купете си Viagra, и после има много invisible текст с древни букви и така наглед не свързан. Всъщност целта на този текст е точно да излъже разни anti-spam филтри, т.е. той вкарва разни неутрални токени, така че да чупат класификацията. Също така, стрипват се коментари и така нататък. Друго, което се прави специално в anti-spam филтеринга, разделя, прави се тагинг. В смисъл, гледа се една дума, дали е срещната в subject-а, в body-то. Гледат се разни метаданни от сорта на изпращач, получател, през кой сервер е минало и така нататък. Сега, има и разни по-екзотични алгоритми за токенизация, като например хваща текста и почва и генерира триграми, четириграми, пентаграми и други такива сатанистки символи. И с тези триграми, четириграми. Имаше една дума, в смисъл, то не е дума, имаш един текст и хваща, движи един прозорец дължина 3 и просто са три. По символи. Да, по символи. Моля, по символи. Абсолютно... Да, смисъл, без въобще да се интересува... Пусъпата ми тройки, така ли? Три и следващите три. Без да се интересува от Whitespace и така нататък. Сега това звучи малко екстравагантно, но всъщност работи доста добре. И особено в японските там, в смисъл, източните езици, които по принцип не е ясно как се токенайзват, там пък си работи съвсем добре. Тоест, да кажем, със сложност, с успеваемост същата като разни опити за токенизация от софтуер на този натив. А за какво вие правите тогава такива опити за токенизация? И така е почнал човек, в смисъл, просто друг подход. Ей, вече ли човек? В общи линии токенизацията сега има разни други работи, които могат да се правят. Някои са смислени, някои не са смислени, зависи от задачата. Примерно могат да се екстрактват някакви метаданни от сорта, примерно като има дата, да не се вземе датата като токен, ами просто да се сложи някакъв метасимвол, срещната е дата в него. Или, което е далеч по-важно, примерно пари. Като види $5, слага там една мета, един метатокен money. Но така или иначе,
тук още в общи линии има къде да се твори в токенизацията, но накрая се свеждат нещата до една последователност от токени, които може да считаме, че са дури. И тук вече почва класификацията и формулата на Бейс. Сега ето всички ще ви напиша формула на Бейс. Без да задълбаваме много математика. Така, тук отдолу в принцип седи един малко по-дълъг израз, но всъщност като се загледаме, той се свежда до и това. Какво означава този символ? Смисъл, ако имате някакви въпроси тук по вероятностите, въпреки че те са ясни, това е условна вероятност. Т.е. това е вероятността да настъпи събитието С, ако преди това е настъпило събитието Т. Съответно, Т. Еми, С и Т са две събития в момента, както по-ясно ще стане веко. По-късно ще стане ясно. Това е категория, това е токън. И имаме си формулата на Бейс. И на нея се гради така наречения Бейсов класификатор. Вало, по-оня дълг израз. Оня дълг израз. По принцип, като се извежда формулата, се тръгва от това и това се замества там с дълги израз, защото... Сега няма да извеждам формулата. Такава това идея. Това е крайният резултат. Еми, да, по принцип... Абе, това се свижда свърт. В смисъл това е правилна формула. Добре, какво става? Значи, както спомена вече, това обикновено е. Това е категория, това е токън. Тоест ние търсим вероятността, ако получим токън Т, той меседж, от който сме го взели, да принадлежи на категорията С. Тук идва една по-голяма формула. Всъщност, обаче, което ние получаваме, т.е. каквото трябва да сметнем, е и това. Т.е. ние имаме много токени и искаме да ги мапнем в една категория. Сега, ако тръгнем и това да го развиваме, т.е. да пишем ей този аналог на този израз, става една доста грозна работа и не много приятна за смятане. Затова тук правим голямото допускане, че токените от Т1 до Тн са независими помежду си. Това е доста силно и като цяло неправилно допускане и затова класификатора се казва Even-Bayesov класификатор. И като направим това смело и безотговорно допускане, това се свежда до... Това е това. Тая формула вече... тук е много. Е, тая формула вече се ползва почти директно. Те какво ти е тук? Ми, те е толкова. Те са много... Добре, значи това също го няма. Това ще е по-формула. Значи, така или иначе, това също ще изчезне и сега ще го... Значи, това е вероятността, по принцип, да има меседж в категорията C. По принцип, тук има два подхода, как... това е константа. Тя може да се елиминира и има два подхода, по които може да се елиминира. Първо да кажем, че вероятността за месеч в категорията C е 1 върху N, където N е броя на категориите. Т.е. допускаме, че вероятността да дойде месеч в някаква... че всички категории са равно вероятно. Другия вариант е за категорията N и вероятността да е N и върху N. Т.е. колкото повече меседжи идват в една категория, толкова по-вероятно става тя. По принцип това е по-добрия начин, специално за антиспам. Защото какво става? Значи да кажем, че получаваме много спам и много малко легална поща. И това много измества вероятността, ако дойде един нормален месидж, да се вдигне вероятността му за спам. Което не е добре, защото това, резултата от това нещо е, че хубава поща отива в спам фолдера, което по принцип е голям проблем. Защото човек обикновено отива и не гледа какво има спам, ами три е директно. И може да се получи легална поща, т.е. да се затрие легална поща. Така, какво е това? Каква е вероятността на един токън? Ами, приема се, че е 0, в смисъл 1 по-скоро. Т.е. въобще не играе в формулата. Тя също може да се смята, но няма смисъл. Всъщност не съм виждал никъде да се прави. Така че, формулата остава и така. Което вече си е... Нали, съвсем човешко. Просто едно умножение на вероятности.
сега да видим как всъщност... Е, това се смята емпирично. Как точно смятаме вероятността на един токън от една категория. Тук пак има два варианта. Единия е да кажем, че в една... имаме N messenger, които съдържат токъна T. И N, малко N от тях, са във въпросната категория. Тоест гледаме всички съобщения, които съдържат въпросния токън и гледаме колко от тях са в категорията, която ни интересува. Другия вариант е да гледаме всички меседжи в категорията, която ни интересува и колко от тях съдържат въпросния токън. И след това направихте ли разлика, защото има. Значи, единия път гледаме всички меседжи глобално, които съдържат въпросния токън и колко от тях са във въпросната категория. А в другия вариант е, гледаме всички меседжи във въпросната категория и колко от тях съдържат токъна. Това първото някак си не го свързвам с специално с тази вероятност. Няма значение, те просто N и N са различни работи. Не е смисъл, значи... Първия начин елиминираш всички съобщения, които не съдържат въпросния токън, т.е. те не те интересуват. Първото ми се струва точно обратната вероятност, а в една категорията би готова. Добре, значи... В единия случай това са брой съобщения, които съдържат те. А това са брой съобщения, които съдържат те и са в категорията C. И са в категорията C. Втория случай това са брой съобщения в категорията C, а това е брой съобщения в категорията T, които съдържат C. Тоест знаменателят е различен. Всъщност числителят винаги е различен. Числителят е P на T и C едновременно. Да. В един случай го делиш на PT, а в другия случай го делиш на PC. Да. И в един случай съответно се получава P C при положение T, а в другия случай се получава P T при положение C, кои по принцип са различни. Да, различни работи. В смисъл не са едно и също. Това е два начина да си сметнеш тази вероятност. В смисъл два различни подхода. Могат да се ползват и двата. По различните артикали съм срещал различните неща. Пробвали сме и с двата. В обща линия не мога да кажа, че има някаква съществена разлика. Тоест като крайен резултат. Ти взимаш ли точно наука, нали? Ти взимаш някакво число там, където е точната наука с ориентация. В смисъл там надолу е просто имплементация. И в общи линии бейсовата класификация се състои в това. В смисъл смятане, идва един месич, токенайзва се, смята се за всеки токен и това, умножават се и се гледа категорията, която има най-висок скор. Това е наивният бейсов класификатор. В смисъл, доста простичък. Сега, в практиката се получава така, че се умножават вероятности доста близки до нулата, затова съм гледал, че за включително и ние каквото правим, за да не се губи точно, се смята с логаритм. В смисъл, ползваше се, че логаритъм хикс игрек от хикс по игрек равно на логаритъм от хикс плюс логаритъм игрек. Тоест, вместо да се умножават тия вероятности, се събират техните логаритми и после резултата се дига, смята се експонент. Резултатът е същия, смисъл, идеята е да не се губи точност. Така, какво можем да направим после? Значи до тук спираме, имаме бейсов класификатор. Това е в обща линия установката. Да, тренирането, базата данни за всяка категория, колко меседжа в нея са получени, за да може да се смята втория вариант на лука. Една това обикновено му вика локална вероятност по разните артикали. Тренирането, като се тренира някакъв меседж, тук е най-зва се и за всяка и там в която категория е, просто за всичките токъни се инкризва един каунтър. В смисъл базата данни за една категория, колко меседжа са получени и в колко меседжа се среща всеки токън. Тоест, самото трениране няма нищо общо с класификацията. В смисъл там не се смята нищо, просто се апдейтват ни каунтъри. Сега, какво може да се направи, за да се подобри този класификатор? Първото нещо е, че не всеки токън има еднаква тежест. В смисъл някои токъни са по-важни. И затова на всеки токън се присвоява някакво тегло.
има два начина да се направи това нещо, т.е. два популярни, да кажем. Единият, вместо да се гледа всеки токен сам за себе си, почват да се генерират някакви поредици от токен. В смисъл, тук вече е на ниво дума, обаче не е на ниво символ. Примерно имаме нещо, някакви думи. И почваме да движим един прозорец с някаква големина. В смисъл, примерно 2, 3, 4, 5. И от моментното положение на прозореца генерираме един двуичен. В смисъл, хващаме един двуичен вектор и генерираме всичките възможни думи, които се срещат. В случая 1, 2. 1, 3. 1, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 4. 1, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Да. Това е идеята, като на по-дългите, смисъл на патърните, които съдържат повече токени, се дава по-голяма тежест. Един от начините за определяне на тежестта е примерно някакви степени на двойката. Тоест, ако е единичен патърн, има тежест 1. Ако е двоен, има тежест 4. После беше 16, 64, 256. На това викат марковски класификатор. В смисъл, колкото по-дълга е веригата, толкова по-голяма тежест има един токън. Каква е интуицията за това нещо? Значи смята се, че западните езици, сега при източните не е много ясно как е. Една фраза е много по-силна като значение, отколкото думите сами по себе си. Примерно, онлайн, buy и now не са толкова говорящи като buy online now. Нали, което вече е съвсем ясно какво точно. Затова, в общи линии, всяка локална вероятност се умножава по теглото си, определено с тия коефициенти, и евентуално се дели на максималното тегло. Тоест максималното тегло е в случая 256. По този начин просто по-дългите вериги изплуват, нали, имат по-голям приоритет. Значи авторите на разни антиспам софтуери твърдат, че това има много добър резултат. Но нашите тестове показаха, че не е точно така. В смисъл, подобрението не е чак толкова голямо, колкото те твърдят. Това за какви езици? Ми за английски включително. А вие как тествате? Един такъв страничен въпрос. Ами ние тестваме с някакви корпуси в общи линии. Имаме един английски, няколко японски корпуса. И стренирате се, това знае се всеки от тях, дали? Имаме по стотина документа в категория. В смисъл, те са разделени по категории. Разделени се и после гледаш да, колко. Хващаме рандом някакви 5-10-15 файла, тренираме, класифицираме останалите и гледаме къде падат. И колко сме познали. Значи, моето обяснение защо при нас не работи много добре това, този марковски класификатор, е, че всъщност нашите са някакви science текстове от сорта. Категориите ни са архитектура, археология, медицина, музика, физика. Където всъщност стилните дискриминатори са някакви термини от съответната област. Докато това по-скоро би разпознало стил на писан. В смисъл, ако имаш някакъв меседж, който твърди, че е писан в някакъв такъв неофициален стил, това по-скоро би го разпознало. Но така или иначе за спам, антиспам успеваността обикновено е над 99%, така че голямо подобрение означава примерно 2-3%, което е малко несериозно. Сега това е малко свободно съчинение на тема waiting. И работи при антиспама, но в принцип не се ползва особено много. Другото, по-интересното е, което се ползва много и има определено добър резултат. TF-IDF. TF е Token Frequency. Идеята на това нещо е броя на срещанията на токена и в документа G. Това е едната компонента от теглото. Идеята на това нещо е да присъединява по-високо тегло на токени, които се срещат по-често в документа. IDF е... логаритъм. Това е N, че не е чип. Това е броя на всички документи. Това е броя на документите, които съдържат толкова на I.
Идеята на това нещо е да дава по-голяма тежест на токени, които се срещат в относително на брой малки документи. Тоест това толерира много използваните токени в един документ, това толерира редките токени спрямо документите. По-специфичните документи. Да. Моля? Не са до документи, а са категории при инвертирите. Абе, в нашия сорс са категория, ама аз като четох по артикалите всъщност имаме лека грешка. Дава по-добри резултати. Така ли? А ти си пробвал двете. Еми? Да, също може да стане. Тоест идеята му е пак същата по тогава, по че толерира редките токени спрямо категории. И умножават се тия двете и се умножава вероятността по тях. Това има... Това определено има по-добър резултат, нали? Което за класификацията то пак, нали, тръгваме от висок процент и няма да подобри много, но аз като си играх с кластеризация определено това без него беше много хозе. Така, това са някакви подобрения на бейсовия класификатор, които в общи линии повече или по-малко подобряват нещата. Сега, какви са предимствата на бейсовия класификатор? В общи линии лесен и бърз. В смисъл лесен за имплементация и бърз като усвоеност. И въпреки това много силно допускане, че токените са независими, работи добре. Сега, какви са му слабостите? Едната му слабост е, че е много уверен. В смисъл, дори когато греши, е много сигурен, че е прав. В общи линии, ако разглеждаме документите получени като скор, смисъл, да кажем, че тук е 100% сигурност. Че е върна малко са. Тук е много. И тук е броя на документите, в смисъл по-скоро процента от броя документи, класифицирани по скор. И обикновено, е така изглеждат нещата. В смисъл, почти всичко е между 99 и 100%. Дори, за съжаление, дори грешката му се става. И поне той си вярва. Да, той си вярва, дори когато греши. Това не е много добре и в смисъл не може да се подобри много. Примерно, когато категориите са зле тренирани, е тук изглежда и така. Но в общи линии картинката е същата. А процент сигурност как го получаваш? Скоро, в смисъл. Ами, значи, умножават се тия вероятности, събират се, нормализират се, за да се получи, за да може да стартират като процент. Добре, но не се ли получава, че примерно за две категории е сигурен, че в смисъл двете да се... Не, няма начин, те се нормализират, в смисъл. Тоест, гледаме... Да. Гледаме за месече. Да. Това е един... Няма да се случи някакъв път две категории да им излезе почти равно тая. Много рядко. Мисъл, наистина много рядко. Единият тогава ще е малко над 50, другия е малко под 50, но за съжаление не се случва тази работа. Може би ако не е линейна нормализацията? Пробвахме с някакви експоненциални, но положението е същото. Мисъл, тя винаги категорията победител има много по-добър резултат от другите. Други недостатъци, значи са, тук с бейсовия класификатор. Освен не има отделими данни. А, може би альтернативни някакви данни. Смисъл, да. Защото преди са недостатъци спрямо кое е най-добре. Ами спрямо другите класификатори, сега ще имаме до там. Сега нека имаме тук едно хиперпространство и имаме някакви данни вътре. Някакви нулички, някакви хиксове. Тия данни, както се вижда, могат да се разделят в права линия. Тоест, в общия случай някаква хиперравнина. Това е хубаво и бейсовия класификатор би се справил с такова нещо. Обаче данните могат да са е така. В този случай няма как да се прекара една линия, която да ги раздели. Сега какво виждаме в бейсовия класификатор? В общи линии е тия неща са константи. В смисъл при едно текущо трениране няма промени в тренираността, това са константи. И това може да се смята, че всъщност го умножаваме по един вектор t1 от tn, в който, ако толкова го има, имаме 1, ако го няма, имаме 0. Тоест това става едно линейно умножение на вектори, от което очевидно се вижда, че бейсовия класификатор е линейен. Тоест той не би могъл да се справи и с такъв случай, което си е проблем. Сега какво става, когато имаме такъв случай? Значи ползваме друг класификатор. Какви други класификатори има?
Нитисън е едно нещо, което се казва Kernel Methods, в което не съм задълбавал много. Но идеята му, доколкото разбрах, е да трансформира пространството. Значи, ако това пространство е така, както изглежда, е с размерност D, то хваща, прави някаква трансформация на това пространство в пространство с D голямо, което е много по-голямо от D малко. И в което тия неща вече са линейно отделими. В принцип, support vectors machine. Ами, значи, представител на тия Kernel Methods е едно нещо, което се казва Support Vector Machines. По принцип, по разните сравнения на класификатори винаги е най-добро и също така е много бавното. И не е много ясно дали има смисъл да се ползва винаги. Когато бейсовия класификатор се справя достатъчно добре, няма нужда да се губи време да се минава към Support Vector Machines. Има един друг тип класификатори, т.е. той е един класификатор, Instance Vector. Води се групата Instance Based, който се казва KNN, който идва от K-Nearest Neighbor. Neighbors. Значи пак имаме някакво пространство с някакви точки тук. Които пак не са линейно отделими. И идва нов sample за класификация, примерно е тук. Какво прави K-Nearest Neighbor? В общи линии огражда едно кръгче. И гледа в това кръгче колко смисъл от коя категория, от всички категории, коя има най-много съседи. В случая са хиксовете. И това го правим на хикс. Алтернатива на KNN е. В смисъл... Как решава колко да имам кръгчето? Моля? Ами K. В смисъл, определя си K, примерно казваш 5. Тоест кръгчето гледаш 5-те най-близки до семпъла. И от 5-те най-близки гледаш кои в най-много. Нали, от коя категория са най-много. Така стават новости някакво. Еми да, в смисъл до някъде. Тоест... Не може да се получи едно кръгче ново в нещо средата, дори да е. Къде? Тук е? Еми да, някъде. Ами, значи има... Примерно, доста трудно би било кръгче, примерно. Ами не, не е точно така, в смисъл гледай сега. Ако дойде тук един семпъл, по принцип могат да се толерират, т.е. може да не се гледат просто най-близките, петте най-близки елементи, ами и разстоянието от елемента, който търсим. Т.е. като видим, че тук има два такива или едно такова, обаче това е очевидно по-близо. Значи очевидно, въпрос на сметки. И казваме, че това всъщност е кръгче, защото са много близо. Добре, я пак обясни как... Значи поределяш точката в пространството. Ами идва нов... Значи това е едно... Какъв е мапингът между токените и пространството? Ми да кажем, че примерно за универсума от токени документът се класифицира. Тоест гледаш всеки токен има ли в документа или не. И то това става едно хиперпространство. Това не е от някакво доста огромна размерност. Еми от огромна размерност. Това тук е схематично, т.е. това да кажем, че е за два токена. И трябва метрика... Пък има ли го или не, то това е еднозначно, там 0 или единица приема. Може да е 0 или единица, може да е колко пъти се среща. В общи линии, въпрос на сметки. Аз каквото правих, нали, за кластеризацията, което в общи линии доста близо това. Може просто да сметнеш ти FIDF и тогава на всеки токен ти съответва един DAO. Което е някакво тегло, в смисъл вече няма нова единица, има някакво реално положително число. Така действа KNN-а. Той, както също очевидно се вижда, може да се справи и с линейно неотделими данни. Също така може да се справи с някакви странни категории. Примерно, нека да кажем, че е тук има от една категория, е тук има някакви и е тук има някакви. От друга пък има е тук. Бейсовия ще направи някакво осредняване, смисъл в общи линии няма да се справи много добре с такава ситуация. Това ще е 100% убеден. Да. И KNN-а като цяло е доста по-добър от бейсовите, което лично се оказа така. Проблема му е, един от проблемите му е, че е бавен. Смисъл, реално трябва да направиш някакво сравнение с всичките ти документи, които са ти в базата. Нали, ако не правиш някакви индекси, но дори да си поддържаш индекси, ти трябва доста повече ресурси. Другия му проблем е, че ти трябва метрика. В смисъл, дефинирането на метрика в общи линии не е много ясно какво точно е. Има различни метрики. В
общи линии може да се гледа в колко, примерно, в колко толкова на документите се различават. Може да се гледа някакъв еквивалент на евклидово разстояние. Може да се гледа да без всякакви глупости, може да се правят по въпроса. И няма, няма най-добър вариант, в смисъл, трябва да се тестим просто. А това между другото всичкото са алгоритми, които въжат не само за текст класификация, в смисъл, за general класификация. И това е за KNN. Това е друг тип класификатор, който работи така доста добре. В смисъл, по-добър от BESO. И също се справя по-добре по всякакви видове тестове. Сега има и някакви вече по-обитични класификатори, в смисъл, които смятат пак някакви разстояния и такива работи, но това са най-известните. И това е въобще за класификацията. Само толкова ли? Не толкова. И в Китай не е известно. Бог знае колко сложи. Както 10 000 оператора ги дадат месечето. Браво! Аз имам един въпрос за... Може ли да дадеш някакво интуитивно разбиране на... Интуиция за формула на Бейс, какво означава? Сега, едното от тия неща беше някаква постериорна вероятност, другото беше някаква... Абе, добре, значи... А първата ти е постериорната? Да, тя беше постериорната. Значи, другото беше... Постериорната, как се каже там? Ами, знаем, че има някаква вероятност, ако се случи едно събитие, да се случи някакво друго събитие. И търсим в общи линии, ако се е случило това второто събитие, каква е вероятността да е по-голяма от първо. Значи, един от примерите, който явно е класически, защото го срещам навсякъде. Алармата вкъщи може да се включи при огън и при земетресение. И знаеш примерно, че при земетресение се включва в едикъв си процент от случаите. И в огън се случва в едикъв си процент от случаите. И сега въпросът е, ако се включи алармата, кое е по-вероятно? Огън или земетресение? Зависи къде си. Е, това е смисъл, нещо подобно. А тая формула на Бейс не беше за пълната вероятност? Еми пълната вероятност е на друга смисъл. Пълна вероятност е и това. Тя е за... мисля, че беше за умножаване на вероятности. Смисъл, от пълната се изглеждаш май на Бейс. Не беше. Ами... Да, от пълната се тръгва за да се изведе Бейс и то става горе много лесно, но това в момента няма смисъл да го правим. Работи само на това. Ми не е смисъл. Така или иначе, ние действаме с един доста по-простен вариант на формулата на Бейс. Което също се предимство, защото се смята лесно. Ако трябва да смятаме по пълната формула на Бейс, нещата не е спасна. Ми не, тя сумата проблема, че отгоре следва една редица смисъл. По принцип няма да може тук така просто да ги умножаваме, ами трябва да гледаме разни зависимости между събития. В смисъл, доколкото си спомням, беше нещо от сорта на вероятността на C, по вероятността на C, да, C и T от другите и така смисъл, да, като всичките ми. Начало по едно, по две. Да, смисъл, става бая дълга верига и то не е чак толкова лесно за сметка. Смисъл, въобще не е. За лица приемащи са независимости. Да, за ли това се прави. Приемащи са независимости. Еми не, ти можеш да си ги пазиш по принцип, но първо ще е по-сложно самото пазване и то смятането просто става баяно по-различно. А, да, класификация за класификация също могат да се ползват невронни мрежи, но те май не се справят много добре точно с текстова класификация. Има и разни неща, за които не ви споменах, като Decision 30 и така нататък, но те са познали от Бейса. Не, т.е. там идеята е, че се почва от един токън и спрямо него се решава, т.е. гледаме за токъна T1, ако присъства, тръгваме насам, ако не насам, в смисъл после гледаме за T2 и така, в общи линии по вътрешните елементи са токъни, а категориите седат по листата, но в общи линии е зле, в смисъл тия Decision 3 са... А Т1, кое ти е подявате? Ми първият токън. Е, това е тъпо. Еми, тъпо е, да. Аз за това и ми спустихме. Те, нали, са... Ми не, просто не стават смисъл. Не правят се. Те бих се справили добре, може би, ако имаш малко набора фичери на някаква... Еми... Той там, в принцип, дори да имаш малко набора фичери, не е казано, че трябва да си жен, в смисъл. Броя на фичерите не е определяш, по-скоро... Да, всъщност там трябва да се направи някакво пълно комбиниране. Тоест, като си спомням, не винаги се почва с първия токън, може да почнеш с някакъв
токън. По-скоро гледаш този токън, който най-добре ще ти раздели нивото надолу. Тоест, колкото повече фичери, толкова по-бавно става, естествено, да намериш оптимално решение. И предполагам, че се ползват някакви евристики, но резултатите не са добри. Като катване или като перформанс? Като перформанс. И като и двете също. А как броя категориите се отразява това, доколко добре ти работи класификатор, вашия класификатор? И зле. Като нарастат много, зле става, не? Да. И доколко работи окей? В смисъл, зле се. И значи, при две категории спам, антиспам работи много добре. Спам, антиспам, да. Да, над 99. Мисля, даже над 99,5 може би. После като стана пет категории, аз същото важи за лоша тренировка, в смисъл абсолютно също. Колкото по-зле тренирам, толкова по-слаби резултати. Като имаме пет категории, да кажем имаме около 98% на добре тренирани категории. Като имаме 40 категории, да кажем, че имаме 60%. А добре, а вие някакво? По принцип, то много зависи качеството на корпуса. Значи нашите корпуси по принцип имат някои проблеми. Ние по време на тестовете открихме, че археология и архитектура са много близки категории. Практически един документ, който класификатор уж го бърка, всъщност по-скоро човека го е забъркал. Нали? Защото то, нали, в голяма част от архитектурата се говори за някакви исторически постройки, нали, които със същия успех могат да са в археология. Също в археологията се говори за някакви постройки. Колизелна, където бах. И колизелна, там разните древногръцки глупости. А добре, а вие имате ли корпус за спам, антиспам или на ръка го правите? Имаме някакъв. Колко е голям? И доста 2000 съобщения. Но аз и там съм гледал, че меседжите не са много добре разпределени. В смисъл има някакви неща, дето доста приличат на спам, нали? А пък са в нормалния корпус. Добре, доколко ви бърка това, че една дума може да се напише по 50 различни начина специално спам? Виагра, там мога да е с единички, с... Зависимост, как се правят токените? Да, значи първо зависи кейса, за кейса не ви казах. По принцип кейса може да се пази, може и да не се пази. Ако се пази, естествено има повече информация и трябва да е по-точно, но пък тогава изисква повече тренировка. А как ни бъркат различното изписване? Ами в общи линии първия път, като дойде непозната дума, примерно P0 RN, ще се сбърка, естествено. Тогава човек ще си го тренира веднага и повече няма никога да го отбърка, защото в нормален мейл такова нещо няма се появи никога. В смисъл това в началото работи, но има много краткосрочен ефект и като цяло е автодор. Как класификатор ще знае, че точно тази дума е ключовата? Ами не, просто няма да знае, но тя ще дойде следващия път, че има много висока вероятност и доста ще избута вероятността на спам категория. Ще има зал в едно и... Да, смисъл, разни неутрални токени, като цяло ще държат към 50%, т.е. 50-50 между категориите и като се появи една такова, една такава и ще измести достатъчно. Е, ако тия работи ги брейквам от разни HTML-ски тагове, по принцип това правим такъв partial rendering, в смисъл стрипваме коментари, стрипваме тагове, махаме invisible text. Програма с третия блок тага. Блок тага завършват и начало и край с break. И там го бях задал. Фактически от HTML спецификацията му бях задал кои тагове са брейкови и той фактически сигурно, че има там шпация между... Гледа се Invisible текста да се разкара, нали, за да не се вкарват неутрални токени. Защото, нали, сега хубаво появява се един такъв хубав токен, който очевидно показва каква е категорията. Има още 10 000 нормално. И в общи линии ще се размият нещата. И всъщност това е целта на тия мейли с много Invisible контент. Там близки цветове. Да, да, точно близки цветове, да. Гледам. Само че трябваше. Сега друго, което се прави, по принцип сигурно също сте получавали спам от типа картинка. Да. Затова гледаме някакви тагове, примерно има ГТАГ. Има ГТАГ е доста добър показател за спам. Ами един ОСЯ след това и... Моля? Един ОСЯ след това и... Не, просто виждаш, че имаш имидж так и нямаш нищо друго, което достатъчно ти говори къв емейл. Мога спрашвам снимки. Жалко! Ще се тренираш класификатор. Не, ти си праща снимки като атачмент. Ама това е линк. С embedded image. Което
което е по-различно. В смисъл, то няма да ти хване имиджа, ще ти хване линк. Спава като атачката. Атачната картинка. Кой ще я гледа смисъл? Тя се вижда обикновено, повечето клиенти се показва директно вътре. Да, по-правилно. Или етажен текст. Не го правят. Да, ама знам, спамърът е. Тъндърбърът да правят. Да, обаче кофти, като правиш спам, на тебе ти трябва много, много милиони мейла да пращаш в малко време и ако правиш атачмент, ти намаля проблема. Е, ще е черен мейл, компресиран и така нататък. Не, е малко. Ти искаш да кажеш, без това пак клиентите обикновено се пресват такива инлайн embedded там, какво се казва, images. Знаеш защо? Защото откриват по този начин да ви ти верен имейл. Пращат ти имейл към сервинг. Права си... Значи другия проблем на тачмата е, че какво ще пише в него, смисъл. Иди на еди кой си сайт и ти какво ще играш да пишеш сайт. В смисъл трябва да е хиперлинк, за да можеш да цъкнеш и директно те закарат там. Така че обикновено с имиджи ги правят. Това се хваща по-друго. Но адресите са ни пишете и сайтове. Реквест даш често в тях. Да. Добре, а това какво приложение освен спамът с спамове? Ми класификация, в смисъл да си класифицираш почтата генерално. Не съм. А, да, може да си ослагаш. Другото е... Ми нещо, служебната почта, личната почта. Обикновено между два мила за това нещо. Да, между другото, метаданните, те се правят добре с разните правила, примерно. Тоест, да кажеш, искам мейла от ТЦ да ми ходи в спама. Той се научава, смисъл, понеже гледа метаданната сендър. И като тренираш 5 пъти мейл от ДЦ в спам и то се усеща, смисъл след това като... То бързо ще се усеща! Да, това до някъде е това альтернатива от разните такива хардкорнати филтри. Другото са разни паранои от сорта на ограничаване на уеба и така нататък. Тоест аз ако реши, че не искам да... на моят компютър да се влиза в определен тип сайт, мога да кажа, ако ми разпознаеш тази страница като така, каквато не искам, не ходи там, ами, нещо такова. По-скоро случай, ако компанията ти реши, че не можеш да четеш спорт в работно време, и ти казва, бе, спорт е забранен. Смисъл, така става обикновено централизирано. Ти минаваш през него. Нищо не можеш да направиш повече. Какви са ви конкурентните продукти с това? Ми антиспам има много. Значи има някакви продукти за антиспам, които твърдят, че имат много добра успеваемост, но аз пробвах да подкарам един такъв, за 3 дни не успях. Той твърди, че е cutting edge технологията, най-доброто, нали, марковски класификатори. Не знам, какво си. Да, ти може да се покажеш, ти много марк. Много, много тежка работа беше. А за веб-контент също има някакви такива работи. Аз доколкото не дори Тъмбъл да правя нещо такова. Но там май го правят глупо. В смисъл, разни хора са да ти пише някакви правила, нали, което е безумно. Не е само това, което правят. Смисъл, да ти идеята, някакви други опасности, например, докфайлове, идеи, такива неща. Еми, това се мъчихме по принцип. А да, последното приложение е изходящата почта, да се гледа какво излиза, нали, да може да пращаш разни работи. Което в днешни времена с тия USB-та е малко безмислено, но явно хората плащат за него. Там се опитваме да гледаме атачменти, но проблема е, че за Java няма свест някакъв смисъл. Там проблема не е в класификацията, ами в липсата на API-та. А, при изходящ мейл атачмента да гледате какво се пращат, да не пратиш някаква секретна информация. Да. Нали, Селска за Microsoft. По почтата. PDF-те също не мога да ги екстрактваш информация от тях. PDF-те са голям за още. Не, май зависи. Ако има текст, аз ти може да нарисуваш всичко с картинка. Не с картинка, просто с вектори вътре всичко да нарисуваш и така да го направиш вътре. Така може да се направиш, той е фактически по-скрип. Казваш ето коя се пука на една с позиция за зъб. И се тукат картинка ли за? Рендва се, рендва се ти. Представи какъв труд е. Някой наредил един текст е така, е така и... Абе, голяма боза е PDF формата, но все пак е по-добра от офис форматите на Microsoft. В смисъл с PDF, ако е знае... OCR не мога ли влезе така в тази случай? Чак по толкова. Много бавно ще. Той така по принцип PDF бокса е ужасно бавен просто.
тръгнеш и от сега да правиш. Но то това вече не е нещо от класификацията, в смисъл това API. Това е, разбираш от какво бавно тегне. Добре, виж какви хубави работи сте правили. И никоя спецификация в интернет не се спазва. Да. Нито HTTP, нито FTP, да нито HTML, нито CSS-та, нищо. Всеки си пише каквото си мисли. Никой не чете спецификацията. И фактически спецификацията пише там как няма да откриш никъде в интернет, някой да я поддържа. Ти нещо, което да написам като RFC, никой не го поддържа. Email.dat, екстракцията ли? Това е майкрософтски на Exchange. Като се праща attachment и той се кодира като нещо, което е нормален смисъл. Не нормален, ами standard compliant. Клиент се получава като един attachment в email.dat. Пускаш някаква програмка и той екстрактва истина. Принципно имаме разни филтри по екстеншени, т.е. не е проблем като видим дат файл като атачмент. Така да изрежем от изоснови. Да, не става по-същава и от нестандартните промени. Човек ако тръгне да краде в днешни времена, няма да е смел според мен. Да. Въпреки че аз в чудване разбрах, че и в България се практикува така, практикувало да ти отрежат уеба. Един приятел в една банка разправяше, че там няма смисъл, само служебна почта. Нали, интернет имат само кредитните инспектори, защото трябва да ровят по разни аписи, примерно, да гледат разни фирми. Ма не, аз имам проблем. Ти Велин имаш някакви подобни... Кой? Велин. Ви. А да, в Global има някакво корпоративно прокси там, което реже и то. Доста грубо. В OBS имат. Аз, в смисъл, имат си интернет, имат си всичко, обаче, ако има Порно или нещо такова не става. Да. За голяма изненада всъщност има пари в тази работа, но някакви хора се лъжат да плащат. Та че смислено е, бе? И какво правиш на джава вкъщи да пускаш на вас? Сирам мейл. Не, аз съм мейл, окей. Хори са на скрин, защото се опитваш да спреш някой на някой сървър и си пробваш през ваше комисия. Това къщи ли не е сега? А да им кажа, че спрат. Ми работи на мейл клиента, няма нищо против. Не, то това в момента работи като SMTP прокси, т.е. мейл се класифицира преди да дойде до, до сервера, но имаше и някакъв продукт, който явно не е имал достатъчно интерес, защото не се съпортва, който даваш му някакъв сет от POP3 акаунт и то ходи проверява и, и си браузваш от него смисъл. То е така client сайт ориентиран, докато е корпоратив. Това е фактически. За сега основно с бейсовите класификатори сме си играли. KNN, но пробвахме нещо подобно на KNN. А това работи ли някъде? Моля. Работи ли някъде? Ами работи на нашата. Не, не, не. Клиент чистински. Работи, да, смисъл. Знаеш ли за кое? Еми не знам, смисъл имаме от време на време идва някакъв логин, нали. Root парола и root аккаунт парола. Пише управете това. В смисъл, те разправят, че ходили на някакво security изложение, прави демонстрации, разпращали си лица. Ще видим, че се хване някой. Така го казва се едно. Не, в смисъл, някакви бета версии работят на едно пари за тях. Даже за HTTP прокси си намериха някакъв дистрибутор. Преправиха си интерфейса. То може и да го продават. Да, ребълни. И очудващо на всичко отгоре, че проектът цели е с тестове. Да, има много тестове. Почти да се потърпа последно покритие. Рядко се случва, но то рядко се прати толкова рефактори, така че свързани са нещата. Това е нещо,